Добре дошли в моя канал в YouTube. Днес ще ухая на много вкусно манастирско ядене. Това означава гювеч по-манастирски, постен вариант. От какво се състои? Ориз, картофи, праз, маслени, подправки и топла фурна. Избирате ориз с кръгли зърна. Този ориз е перфектен. И тук ще направя кратка промяна, малка промяна, като използвам източния метод в готвенето на ориза. Накисвам го във вода за 20-30 минути. Така той не се разварява и става много по-вкусен. Но преди това трябва да се измие добре. Хубаво е няколко пъти да се изплакне със студена вода, за да се отмие нишестето. Това е правило при повечето ястия с ориз. Само при десертите се стремим да оставим нишестето, за да има повече плътност. Така или иначе, ей така. Млечната вода я сменям, изплаквам и заливам. И какво правя? Докато ориза кисне, нарязвам картофи, нарязвам зеленчуци, слагам ги в гювеч и печем. Просто за правене ядене и много вкусно. За всеки един ден от постите, пък и не само от постите. Ето сега тази вода, виждате, е млечна, изхвърлям я и накисвам ориза с нова вода. 2-3 картофа според големината, бялата част на стрък праз. В тази рецепта всеки продукт може да бъде и в повече, и в по-малко. Готви се на око, но пък за начинаещите ще дам все пак някакви приблизителни количества, които на мен ми носят успех в готвенето на вкусното ястие. Понеже картофа няма да се вари, няма да се пържи, го режем на малки купчета. Така те ще се изпекат едновременно. Затова първо режа основата и след това филийки. Старая се да са с еднаква дебелина. Подреждам филийките една върху друга. И все едно режа пържени картофи. Картофи за пържене. И сега идва ред на малките купчета. Ето такива. Ако са по-големи, трябва дълго време да се пече ги вече. Перфектно. Нямам никакви забележки. Продължавам. Първа стъпка, факт. Втора стъпка. Слагам в гювеч. Този е модерен гювеч, не е като традиционната троянска шарка. И събирам много продукти. За 4 порции стига. Ето сега с обгрибката прехвърлям картофа. По-вкусно става, когато е в гювеч. Като няма гювеч, в тавичка слагаме по същия начин всички продукти, но е хубаво да ги покрием с фолио и да ги изпечем, за да се задушат. Мазнина на вкус. 5 супени лъжици е според моите критерии. Не знам дали е правилно, малко по-блажна е манастирската кухня. Не манастирската, постната кухня в България. Това може да се пропусне, но не е добре. И сега необходимото количество сол. Една чайна лъжичка ще е достатъчно за цялото количество. Обърквам хубаво и тогава трябва да наситня праз лук и да го сложа в гювеча. Или не с кромит лук, но зимните продукти са тези. Ориз, поп, картофи, лещ, кисело зеле, месо. Ето, чудесно се получава. Сега наситнявам праз лук. Първо на две, след това още на две и тогава на малки парченца. Оризът е готов. 20 минути. Отсеждам го още веднъж и го слагам в гювеча. Продължението. Домати. Дафинов лист. Не всеки приема тази подправка и нямам нищо против. Пропуска я този, който не харесва дафиновия лист. Аз го обожавам в тази комбинация. Същото правят и над 1 милиард в Индия. Има ли ориз, има дафинов лист. След това домати. Използваме консервирани домати. Ето така, една кафена чашка. И любимата чубрица. Тя също предизвиква противоречиви мнения. Има хора, които не я харесват, но за Западна България и за Северозападна това е меродия номер едно.
Съвсем малко сол ще добавя. Ето така. И по желание може да сложите черен пипер. Аз мисля, че това е подправка за меса, за постното ястие. Не мисля, че е задължително. Измерваме две части вода. Затова накиснах ориза. Казах, че готвя в източен вариант. И там след като ориза е накиснат 20-30 минути, водата е два пъти повече. Мерителната купичка я пазя с тази цел, за да не забравя колко съм ползвал от ориза. Много е вкусно. Практично ядене. Ето така сега внимателно обърквам, да се смесят продуктите. И в студена фурна, за да не пръснем гювеча. Че е скъп. Това обаче не е всичко. Накрая яденето се подлучава. В смисъл, смеса се с чукен чесън и оцет и се добавя. И още един любим продукт за манастирската кухня – маслини. Какъвто вид изберете, такъв. Много аромат дават на всяко постно ядене. Така. Със своя неповторим вкус можете да подправите всяка една гозба. И какво се очаква от фурната? Да бъде студена, за да не се пръсне съда. Слагам капак. На 180 градуса температура ще пека. И от този момент, след като загрея фурната, чакам яденето да стане готово. Час, час и 20 минути е времето, което трябва, за да се получи ето това. Не остава никой равнодушен, дори и да не признава ясета без месо. Защото вкуса е неповторим, както и аромат. С нетърпение искам, предполагам очаквате, да покажа в сърцевината. Ето. Как изглеждат оризовите зърна? Не са преварени, затова се слага малко вода. За да останат цели зрънца. Виждате, не е каша, не са лепкави. Прекрасно българско ядене. Винаги актуално. И лятото си го готвя с пресни домати. Става прекрасно. Неповторим аромат. Не мога да го опиша, защото има огромен букет от съставки. Какво се случва? И ориза. И картофите имат ни шесте. И при продължителното готвене, с малко вода, толкова добре се уплътнява всичко, че изпъкват вкусовете на всяка една съставка и подправка. Но това не е всичко. Споменах ви, че накрая подлучвам яденето. Затова сега трябва да счукам чесън с оцет и като сипи порцията, си поливам. Това е пожелание, но тази доза киселина дава финалния вкус на ядене. Хубавото на тубата, както казват младите, е, че имаме листа за възпроизвеждане, плейлист. Това ядене смятам, че трябва да бъде запазено от всеки, който обича вкусната, постната кухня. И така целогодишно, в деня на пост, да си хапвате такова хубаво ядене. Само ще спечелим. Изобщо има много мъдрост в българската постна кухня, като мисля, че дните за пост са повече, отколкото когато се яде месо. И това всички диетолози смята, че е правилното хранене. Повече зеленчуци, варива и по-малко мазнини, сланина и ракия. Но да не се изключват. Това е. Всичко хубаво и до нови срещи!